там. За масажа ли? Ха-ха, моите предприемачи. Кво правите такови хора? Гледай, Данчо, Стан, Коцето, Ице, кво става Ице? Ама тая риска, тя е, не е балийска, тя е хавайска, мотивите са различни. Карай, айде влизайте ва. Давайте сега ще го разведа. Извива Бали Виста. По принцип, по това време на деня, рано сутринта, си пия кафето в басейна. Най-хубавата част от цялата вила. Infinity басейн. Достатъчно голям, дълъг и дълбок, за да си поплувате. Прекрасно. Водата. Водата е супер. Да, цвети. Топло е. Може да влезеш, да плуваш, стига да си с бански. Заповядай. Това е дневната. Така са балийските къщи с открити дневни, няма дограми, няма стени, защото тук е вечно лято. Една много любима зона за мен също за кафенци, да си седнеш, да си гледаш басейнчето, панорамата. Всичко е в традиционен балийски стил, индонезийски, дървено с орнаменти. Тук ни сервират яденето, закуската вече няма, унищожена отдавна. Мека мебел с телевизор, също идеално местенце за да си почетеш книжка, например, ако искаш, за което чете книжки. Ама ако не четете книжки, лошо. Така че променяйте плановете и записвайте повече книжки в ежедневието. Айде, елате сега малко надолу към двора. Бързо! Една спалня с баня и туалет на там. Тук имаме още една спалня. Едно малко дворче. Палмите са задължителни. Надолу има още няколко вилички и най-долу е реката. Не знам от тук дали ще се види. Много красива малка рекичка. Тук е газебото, зона за почиване, отново четене на книги. Огромно газебо става за 10 човека. Ама 10 човека за почивка, не за други неща. Пък що ли да не за други неща? Кой каквото иска да прави? Елате сега да видим спалнята. Тук имаме трета спалня, отново с баня. Ще се съберем. Митака и Цито са там, Цвети и Жорката долу, Пепи и Галю
там и заповядайте в мастър бедрум. Работим отново. Ето, в бар на почивка, ама ние работим. Я да видя сега, кой ми е оставил лоши коментари. Я да видим, я няма. Добре, ви сте моите хора. Още една зона, която е прекрасна за релаксация и четене на книжки. С коктейлчето в ръка, книжчетата, панорамката, басейна. Найс! Страхотно! Типичните за Бали дървени високи тавани. Насам е банята. Баните повечето в Бали са отворени, както в дневната. Огромна баня. Сам. Душ. Туалетна отзад. И вана. Задължително вана. Нощно време. Една гореща вана. От това по-хубаво няма. Това е вила Бали Виста, а сега кой където иска да се разполага, защото аз имам масаж да си направя и след това можем да отидем малко в Убуд, да пинем там по едно коктейлче, йога, който е за йога, който му биват ставите, който не е за йога, пък басейн, който не е за басейн, пък може разходки из джунглата, при маймуните. След масажа тръгваме. Чао! Здравейте, приятели! Пристигнахме в Убуд, в Падма Резорт. Невероятен комплекс. След малко ще ви го покажа. С най-големия инфинити басейн в Бали, точно зад мен. И ще използвам времето, за да си поговорим малко за дропшипинг, което виждам, че най-много ви вълнува. Има нещо, което искам да наблегна, защото си говорих с доста от вас по скайп и виждам, че общо взето има нещо, което пропускате, което е много важно, съществено. И то е в основата на всичко. Когато започвате един бизнес, независимо то какъв е, дали ще бъде дропшипинг, дали ще бъде имейл маркетинг, дали ще бъде някакъв физически бизнес, трябва много добре първоначално да се запитате защо го започвате този бизнес. Какъв е смисъл, каква е вашата цел, каква е вашата идея. Не просто да започнете нещо, защото примерно смятате, че има, че сте открили добра ниша за това или че защото смятате, че могат да се правят пари в тази сфера. Трябва и нещо повече от това. В тази връзка искам да ви препоръчам една страхотна книга и смятам, че задължително всеки един от вас да я прочете. И ако схванете всичко това, което е написано тук, а то е между другото едно основно нещо, което се набляга в цялата книга на него, но това е хубавото, че по този начин ще може да го разберете много добре. Това е книгата «Започни с защо» на Саймън Синек. Има доста материал за Саймън Синек в YouTube. Може да гледате негови видеа. И това е най-важното, което, на което той набляга, а именно, че всеки един предприемач трябва да може да си обясни и да отговори на въпроса защо е започнал бизнеса, с който смята и с който иска да се занимава. И в тази връзка искам аз да ви попитам защо вие започвате с вашия бизнес. Ако е дропшипинг,
Защо искате да се занимавате с това? В разговорите, които водихме с вас, повечето ме питате за това, защо нямате продажби от рекламата, докато вие не сте направили нещо много основно, което се прави на по-ранен етап, а това е да си направите магазина. И като казвам да си направите магазина, ще тежи тази камера, смени малко ръцете. Търсите продажба, вече харчите някакви пари за реклама, а в същото време вие не сте направили най-основното, да си направите един много хубав, добре изглеждаш, професионално изглеждаш магазин. Всички сте се втурнали в едни и същи ниши и най-често кучешката, тази за животните, защото може би я давам за пример в моите видеа. Направили сте основното да си купите един домейн, да си свържете сайта с домейна, да качите няколко продукта и общо взето до там. Нещата са много по-сложни и при тази голяма конкуренция, която има, смятайте колко хора се занимават с дропшипинг и колко хора конкретно се занимават с нишата, да речем, за кучета. Как евентуално един клиент би избрал да си купи от вас, ако сайта ви не струва, ако Facebook рекламата ви не е направена като хората, няма как да го привлечете по никакъв начин. Затова бъдете сигурни, че първото и основното нещо, това е вашия магазин, е направен перфектно и че ако дойде клиент на вашия сайт, вие няма да го изпуснете. Или шанса той да купи от вас ще бъде много по-голям. Има много начини да го направите това нещо и най-лесният от него да вземете други магазини за пример. Намерете други магазини във вашата ниша, вижте как те са ги направили и може да ги копирате, а защо не да ги направите дори по-добре. Отново казвам, че за мен не е важно да откривате топлата вода. Намерете нещо, което работи, нещо, което ви харесва и го направете, дублирайте, дори направете и по-добър вариант. Много от вас се преснява, че не могат да се свържат друг payment gateway, освен PayPal, което искам да ви кажа, че не е чак толкова важно и не е фатално. Защото аз започнах само с PayPal и правих обороти от $1000 на ден. Така че това не е извинение и не е причина да не започнете с дропшипинг бизнеса. Малка пауза ще направя, за да ви покажа басейна и комплекса и после пак ще си поговорим. Ето виждате бара с градината отгоре. Тук е ресторанската част. После ще влезем в басейна и ще стискаме палци да не намокрим камерата. Ето външен душ. Всичко от камък и естествени материали. Сега ще ви покажа и нещо много готино. Ето едно мини водопадче с басейн. Вече сме във водата и внимаваме за камерата. Четите отзади има едни големи байгановци, някакви арави. Викат и луят като ненормални и пръскат с вода.
Колко странно, българите се оказаха по-малки байгановци от арабите. А тук отдолу има друг правят басейн, може, който иска да си го запази като частно басейнче. Надявам се да се видим добре. С шезлончета. Надолу се намира някаква градина, има някакъв парк за животни. Ще отидем по-късно и него да го видим. Ето го комплекс зад мен. Огромен комплекс. Това, което е готиното на Бали, което страшно много ми харесва, е, че независимо колко са големи комплексите, това не дразни, това застрояване не дразни. В никакъв случай не можеш да кажеш, че това са някакви бетонни огромни сгради, защото всичко е толкова направено заедно с природата, всичко е толкова добре озеленено, огромни басейни, всичко е от естествени материали, както виждате. Тези камъни. Това най-вероятно е някаква мазилка, точно това си мислих, която обаче по нищо не можеш да разбереш, че не е истински камък. Уникален инфинити басейн, който се намира много високо заради денивелацията на Убуд. И отново за дропшипинг. За да сте сигурни, че сте направили всичко възможно и че имате възможно най-много шансове да продадете, трябва да сте убедени, че сайта ви е направен като хората. Защото иначе никога няма да сте абсолютно сигурни защо не ви е потръгнало, ако не можете да продавате. Нямате си представа колко малки неща могат да бъдат определящи за това дали един човек ще си купи от вашия сайт. Дори и цветовете на вашия сайт, цветовете на бутончетата, къде са позиционирани, текста под всеки един продукт, всичко това има значение. А повечето от вас от разговорите, които и консултациите, които съм направил до този момент, а те не са малко, повечето от вас са претупали този процес, направили са го доста набързо и не се чудете защо нямате продажби. Започнете оттам, управете си сайта. Другото, за което исках да поговорим, е отново във връзка с ваши коментари, които виждам. И това е, че бързате много с това да направите продажби. Гледате това, че в моето видео съм споменал, че на втори или трети ден съм направил продажба и това вие един вид го приемате като някакъв стандарт. Това, че аз съм направил продажба на втори ден, не значи, че вие ще направите. Някой от вас може да направи дори на първи ден, някой обаче може да направи на втора седмица. Това не означава абсолютно нищо. Затова на всеки казвам, че тук няма нищо гарантирано. Същото, много често ми задавате въпроса каква сума е необходима със сигурност, нали, да се изхарчи, за да може със сигурност всъщност да се направи продажба. Няма отговор на този въпрос. Това е невъзможно и който ви даде отговор на този въпрос, значи чисто и просто ви лъжи или ви подвежда. Всичко е строго индивидуално за всеки. Зависи от нишата, която сте направили. Зависи как сте направили магазина, това, което говорихме до сега. Зависи кой таргетирате, до кой пускате реклама. Зависи как сте направили рекламата. Зависи какъв продукт сте избрали. Зависи колко пари сте наляли в бюджет за реклама. Има 1 милион неща, малки, средни. Ето е мишонката ми маха. Ето е там. Ето. Плескахме. Та, има 1 милион неща, големи, малки и средни, от които зависи това дали ще ви потръгнат нещата. Така че със сигурност това, което мога да ви кажа, е, че няма как с 20, 50, 100 долара да направите успешен дропшипинг бизнес. Чета коментари, аз дадох, изхарчих 8 долара за реклама и след това втори, трети ден дадох 15 долара и нямам още никаква продажба, пък ти на втори ден си направил продажба. Хора, значи тук говорим за бизнес, който има потенциала да ви прави десетки хиляди на месец. Десетки хиляди на месец
чиста печалба. Нали не очаквате, че един такъв бизнес ще може да го направите с инвестиция от $50 или с $100. И някой казват, ами то за да ми потръгне, аз виждам, че трябва да налея ни 1000 лева. Ами 1000 лева? 1000 лева реално са нищо, за да направите един успешен бизнес. Кой ще е този бизнес, искам да ви попитам, който ще започнете с първоначална инвестиция от 1000 лева. Ми вие една Сергия за семки да отворите, сигурно ще ви трябва толкова. За наем на мястото, което използвате, за количката, за да си купите семките, за да си вземете работник и така нататък. Така че за някой от вас това може да стори голяма сума. Никой не е казал, че трябва да ги имате. Аз споменавам в едното видео, че аз също нямах парите, с които започнах. Къде от познати, къде с кредитни карти започнах. По един или друг начин успях да ги набавя. В момента, в който особено видях, че нещата могат да се получат, т.е. че продажбите потръгнаха, тогава започнах и доста сериозно да търся финансиране. И още нещо, последно върху което искам да обърна внимание. Ей, докато ходим натам. Е това, че очаквайте много бързо продажба, за което споменах вече. И другото е, че смятате едва ли не, че с продажбите в Facebook само ще тръгне да правите страшно много пари. През тези 3 години, през които аз се занимавам с дропшипинг, винаги рекламата ми във Facebook е била много печеливша. Тоест, само от нея дори съм изкарвал страшно много пари. Но има много успешни дропшипъри, които правят сигурно повече и от мен, не сигурно, много повече от мен, които изобщо не разчитат на Facebook рекламата. Тоест, те от Facebook рекламата, и аз това го споменах в минало видео, те могат да излизат на нула. Тоест, толкова колкото дават за реклама, толкова и да правят. Има някои дори, които може и да са на загуба от рекламата. И това не значи, че те нямат печеливши бизнес или че трябва да се откажат. Искам да разберете, че за да правите много пари, вие трябва да намерите и да използвате много методи за монетизиране на вашия бизнес. Какво означава това? Това означава много методи за правене на пари. Възможно най-бързо, когато започнете да пращате трафик към вашия магазин, т.е. започнете да давате пари за Facebook реклама, е добре да се сложите application, приложение, който да събира имейли на всички хора, които идват на вашия сайт, за да може да трупате голяма имейл листа. Защото от имейлите вие ще правите страшно много пари. Магазина, бизнеса, рибарския, който продадох на канадците, които живеят в Сингапур, в момента правят основно парите си от имейл кампании. Понеже ги консултирам все още, им давам съвети как да си развиват правилно бизнеса, те на този етап не са намерили хора, които успешно могат да им правят Facebook рекламата, както аз си я правих. И въпреки това правят страшно много пари, защото имат имейл листа от 40 000 човека и им пускат през ден имейли с най-различни оферти и продават страшно много. И това им е почти безплатно. Те не плащат за това да пратят имейл на клиентите си. Ето, това, което искам да ви кажа. От Facebook реклама ще ви идват някакви доходи, най-вероятно. Google реклама. Ще пускате в последствие реклама и в Google. И оттам ще ви идват някакви доходи. Ще съберете голяма имейл листа с времето. И оттам ще ви идват доходи. С времето ще съберете и Instagram, и Facebook страница. Когато пускате различни оферти, и оттам ще ви идват най-различни доходи. Messenger. Има приложения, които събират Messenger акаунти на хората. И което всъщност е супер могъщо средство, защото хората, които си отварят месенджер съобщенията на месенджер, са много повече, отколкото си отварят имейлите. И оттам ще идват пари. Цялото това навързване на начини и методи за монетизиране вече ще ви направи вашия дропшипинг бизнес наистина успешен. И ще
правите страшно много пари. Но за да се случи всичко това, е необходимо време. Няма как на първия, на втория, на петия ден, на втората седмица, вие да имате голяма имейл листа, много месенджер, сабскрайбъри, голям инстаграм, фейсбук и така нататък. Връщам се отново на самото начало. На въпроса защо? Защо го правите това нещо? Замислете си и си дайте отговор. И когато си дадете отговор, ако той не е супер краткосрочен, а е по-ориентиран към бъдещето, тогава най-вероятно вие ще имате успех. Ако е краткосрочен, как просто да направите някакви пари набързо, тогава едва ли ще се получат нещата. И това не е само с дропшипинга, с всяко едно нещо е така. Затова отдайте повече време, преди да се метнете в това да си направите набързо да скълъпите един магазин и да тръгнете да давате пари за реклама. Помислете си за нишата. Не избирайте най-популярните ниши и тези, за които аз говоря във видеото. Това е просто един пример, който ви давам. Можете да изберете, има десетки и стотици други ниши. Бъдете уникални в тази ниша, която изберете. Уверете се, че вие по някакъв начин сте уникални. Вие уникални с продукт трудно ще бъдете, защото вие в случая сте посредник. Взимате продукти от AliExpress. Обаче може да бъдете уникални от към дизайн на сайта. Може да бъдете уникални от към подход към клиента. Реклама, отношение, customer service, както се казва. Аз бях точно по този начин. Аз не съм бил уникален с продуктите. Моите продукти ги продлагаха още десетки други магазини, когато започнах. Обаче с времето всичките ги приборих. Те умряха в един момент, когато излезнаха най-различни трудности. Аз не се отказах, продължих и останах всъщност най-големия дропшипър в фишинг, рибарската ниша. Отговорете си защо започвате това, което започвате. След това как ще го направите и ще го постигнете, с какви методи, с какви продукти, с какви услуги. Дайте си време, защото ще ви е необходимо повече време, за да се разрасне вашия магазин, вашите социални акаунти и в един момент нещата ще се случат. Напълно съм сигурен, че който си даде повече време, изчака повече и не бърза да направи продажба на втори, на трети и на пети ден, той ще успее. Толкова за сега, после ще намерим за нещо друго да си говорим. Чао! И още нещо, на което исках да ви обърна внимание и поради което смятам, че е много важно да си отговорите на въпроса защо го правите всичко това, както и да помислите за в по-дългосрочен план за вашия бизнес, не толкова краткосрочен да направите някакви пари, възможно най-бързо. И това е, че имате възможност впоследствие да продадете вашия магазин. Ще ви дам пример. Представете си, че една година правите средно по $1000 на месец, което не е нещо особено. Това са грубо 1700 лева на месец. Това е една средна заплата за София, да го кажем. Представете си, че една година правите тези пари и след това решите поради една или друга причина да продадете целия бизнес, както направих аз. Вие може да продадете вашия дропшипинг онлайн магазин за $20,000. $20,000, това са около 37 000 лева, които може да вземете в рамките на една година, която сте си развивали бизнеса и ако сте правили средно по $1000 на месец. А 47 000 лева за година, това ще ви даде спокойствие за една цяла година, ако искате да ни работите. И ще имате грубо по над 3000 лева на месец. Вижте каква е невероятна възможност. Така че не е само възможността да правите пари с дропшипинг, продавайки продукти, а и възможността да продадете бизнеса и да вземете една много сериозна сума пари на куп, с която, ако искате, може да инвестирате в нещо. Недвижим имот, ако искате, може да си живеете една година без да работите, от вас зависи. Почти никой друг бизнес не се сещам, който да ви дава такава възможност. Средно цената, на която се оценя един дропшипинг успешен магазин, казвам успешен, това е магазин, който има минимум една година история
и през тази година е правила някаква пари, е правил някакви пари. Та минимум цената, на която се оценява, е около 15-20 до 26 пъти средно месечния оборот. Умножавате средно месечния си оборот по грубо около 20. Това е цената, на която се оценя един подобен бизнес, на която много е възможно да ви го купят. Знаете, че аз продадох рибарския си бизнес за 90 000 долара, при положение, че го продадох за много по-ниска цена от тази, на която беше оценен. Но когато става въпрос вече за такива сериозни суми, те много по-трудно се взимат. Докато ако са по-малки магазините, около 20, 30, 50 хиляди долара, тогава се продават много по-лесно, много по-бързо. И вие може да се изградите това като бизнес модел. Много хора го правят. Тоест развиват магазин за около една година, правейки средно по 500 до 1000 долара на месец, което, пак казвам, не е особено трудно да се постигне. И след това, след тази една година, продават целия бизнес, правят почивка или инвестират парите, кой както си реши, и след това правят втори магазин, трети магазин. И така, един чудесен бизнес модел, който дава възможности за правене на много пари. И най-хубавото е, че тези много пари идват на куп в един момент. Така че, пак си помислете, защо искате да се занимавате с това, как искате точно да го правите и да го постигнете, за да може да имате повече шансове за успех.